Ми здравейте, хора. Просто любими. Busfailer Нормално да стои мапия. Ето. На моя таблет. Това също го имам. Това също. То да. То не. То да. Не, тоя. Така, не, тоя. Ето този също. Между другото нямах толкова игри и не можах се намеря таблет да свърне на толкова много видео. Ех, този не минава да задава на бърки си. What the fuck? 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 Не искам да го казвам това, което... Майко. Ще не спищат шит. Гърмят ушите. Еми, хората тук ще има игри с Rebel Love. Добре. Сега ви научи как се игра тази играчка. Просто като потъне надолу беше бока. Ама аз не ще игра. Съм трети левел. Новия таблет. Трябва съм на седми такова. Тя нещо бягат, какво правят там? В коридора са моите. Там са Васко, брат ми и една там ланяна. Дрисла. Която хищния харесвам. Да спре. Опа, мака ти и така правиш. И ако ти стигне, така, ако ти стане, трябва да свалиш. Бе, жутка. Значи си какво нарива. Хора, ако не нямате тази игра, я снарязвайте и се абонирайте за моят канал, защото имам 30 абоната ми трябва още 20, за да правя стримове. Айде, искам да стана 50. Чакаме, че е сматки. Бе, какво стана? Те нещо ви... Те играят на кръвството, ако ще ви убия. Че ще ги убия? Майко, пак ли не е риба, бе? Може да благодаря. Ако стигне до тук, ще трябва да спрете. Шапка. Ма ще престане ли, бе? И така може... Ще гръмна. Тук само не риби ли има? Сигурно... Не риби. За първа път не спомням. Нещо, което не са риба. Няма. Пак ли не е риба? Може да гръмна. Пак ли ще по майко? Хубаво, между другото, мама ми позволя, бях да спам и ще ги направя видео. Сега ще го кача, като стана готово, ще го кача. Аз само следвам до 15 минути, айде най-накрая. За 15 минути само мога да снимам видео. Стане 14 и ще трябва да спирам видеото. Защото не стига, че ще трябва да спа. Ще да ме пърка. Мак.
dođe novo dvojica i ne откривам. За нея пречи. И та пребил. Брат, надали на новия таблет съм 21 левел. И още няколко левела и взимам много войс, където ще е за монстър. Това няма да е... Това ще е... 5, аз ще кажам 5. Пак вече? Ма пак са гръмна, бе! Защо забива, бе, човек? Хора, мен много е засегната игра. Уф, ще трябва няколко минути. Ще трябва 15 минути. Според това предизвикателство. Трябва да си минути 15 минути. Ама ако само 14 трябва да стана, защото мама ще ме скара, що съм играл. Мойко. Пак ли си не е рила? Само да е риби, ще има откай. Всичко е пълно с не риби. Не знам как. Чухурап! Сериозно? Имам дете да направи. Хора, стаграм. Като следващи 14 минути ще трябва да спирам. Само до 15 минути може, ако не оцеля 15 минути. Нагара на iPhone. Пак ли не? Значи, аз ще се гръмна. Майко, аз ще се гръмна. Защо няма риби, бе, човек? Така е пълно само с отфил. С букуци. С не риби е пълно. А е пълно с чорапи, бутилки, шапки, водорасли, часовници, радио. Само е това има. Аз така си харча такова и няма да мога да стана бързо от такъв левел. Най-накрая, бе. Това е четвърти. Най-накрая ще бъде. Още ранже. 5-15. 5 без 15. Нали? 5 плюс. Ще откъдете ли разликата? Много е лесно тази разлика. Всеки може да намери. Аз пък 5 плюс 10 е равно на 15. И 10 плюс 5 е равно на 15. Пишете в коментарите. Какво е? Между другото, знаете ли какво съм? Чики ме гони и аз си извадих едно месо от устата. Знаеш къде ме наръгал? Гъзо. Ама и ме болеше. Дали ме беше наръгал в нещо, ама не ме заболеше и после ме боля. Майко, хора, имам един мап, който има само трофеи. Който е на новия. Това всичко за нас. Това игра всичко за нас. Майко, писме, че да викат. Винаги чуват, защото е супермаркет. Майко, не мога ви тръча. Аз едва съм в леглото ми в хотел, на да сме. Аз игра буквално 10 минути, аз се гръмна. Ами още не 4 риби съм готов, 5 стръс. Бе, бахвам малко. Ау. Въргана си водата върху краката. Но знаете ли, че аз се слегна върху леглото и стопля краката. Защото имам парно до моето легло. Но
Клон. Игра на граница беше много забавна. Шаранче. Шаранче папанче. Шаранче папанче. Шаранче папанче. Ау. Tumba, robarinto, Amaraca, Simena, Poo. Juro, con el fuego se me arriba, estás que no veo. Что знаешь? Она просто 30 секунд для 10 минут. Ако може да видите. Ако се справите, също да разправите мозъка. Аз съм сладкавицата Макуин, бих се рекорд за пишена. Биене на рекорд пише. Още две риби съм готов с това. Или още една, не две. Не, той взема цяла е така. Или мога... Само една. Две. Не, две. Не, две. Оу! Това ще е два. Не, един. Абе, бих му майка. Намислих се число. Познаех се, майко. Знаех, че е. Аз сега мозъка. Айде. Ама сега да увъл още, защото 11 пъти. Вече 12. О, не. Аз ще загръмна. Хора, един път бях на сега. Така че на новия ми таблет, това е стария. Който отдавна снимам с него. И не мога да видите за сега. Вие сте виждали в по-старите видеа. Лова. Какво? Лова и ме стресна. Така ли? Извинявай. Ма лягай си в леглото, бе! Нямаш ли батерия вече достатъчно? Айде, лягай. Нямам достатъчно. А? Нямам достатъчно. Нямаш достатъчно, но Да. ние ще спим. Айде. Добре. Айде, отиди си в леглото и лягай.